За поредна година на 27 юли танцов клуб Гайтани събра своите членове и приятели в местността Войводенец край град Копривщица за традиционната си инициатива Светлината на хорото. В събитието участваха над 750 членове на клуб Гайтани, танцьори от страната и района на Средногорието. Още в следобедните часове на деня за членовете и гостите на клуба организаторите бяха подготвили забавни състезателни игри, свързани с една от основните култури, отглеждани в града – картофа. После произведенията на играта «Ястие от картоф» бяха предоставени за консумация на присъстващите. От името на Академия кулинарен историк Ангел Ангелов връчи наградата на победителите в състезанието и най-бързи готвачи танцов клуб «Маниста». Той обяви, че всъщност състезанието е за балкански рекорд за най-много танцори, готвещи традиционно българско ястие. Вечерта организаторите връчиха благодарствени адреси и специални подаръци, макети на копривщински къщи, на кмета на общината Мария Тороманова, на директора на училището Бойка Дюлгярова, на местни хотелиери и ресторантьори, помогнали за осъществяването на събитието. Прозвуча химна на града в изпълнение на училищния духов оркестър с диригент Николай Иванов. Организаторите го отличиха с грамота и подарък. Правото да поведе първото хоро бе дадено на членовете на клуба победител в състезанието. С падането на нощта, под звуците на родопска гайда, стотици светлини грейнаха върху играещите. За добрата организация и ред се грижиха служителите на местния полицейски участък. По данни на полицията, участници и зрители са надхвърлили 1300 души.